Еми лошото е, че така последните добои все малко не ни достига. Така, загубихме по нелеп начин на Георгия Спарухов. Днеска пак мисля, че особено в фаза защита бяхме доста дисциплинирани и се представихме на добро ниво. Лошото е, че днеска нямахме алтернативи в атака, за да се умеем да затрудним още повече отбора на Лудогорец. Но няма какво да мислим толкова. Още от утре трябва да се готвим за изключително важния добой с Хебър Пазарджик. Пък Берой много бойка игра показа и предполагам има от какво да сте доволен от вашите възпитаници. Ами аз казах от какво, но дисциплината в фаза защита, това беше хубавото, но мисля, че по-добре можеше да се отреагира, особено при второто попадение, но когато приемеш играта пред твоята врата е нормално да имам повече ситуации, още е, че не можахме да се справим от две от тях. И това попречи да вземем нещо от днескашния добой. Доста кадрови проблеми. Очаквате ли някой да се завърне или да успеете да ползвате за мач с Хебър? Говорим за контузените наказаници. Да, тримата наказани се връщат. Надявам се да се умеем да възстановим Уенди и Мара, тъй като за този добой явно не успяхме. Почувствах болка, докато загряваше. И не исках по никакъв начин да рискувам неговото състояние. Ще видим утре кое е положението с Вини Трибюле. Двамата са много нужни, тъй като са офанзивни състезатели, а следващия добой ще трябва да се търсят така много повече ситуациите в офанзивен план. Благодаря, успех.